Намираме се в древноримския град Абритус. Той е построен върху тракийско селище, което е било, кажем, някъде от първи век преди новата ера. Тук даже имаме сведение, че е било в владението на тракийския цар Еметал II. След това той става съюзник на Рим и 45-та година от новата ера император Клавдий окончателно включва територията му в Римската империя. Града в началото е бил кастел, военен, т.е. военен лагер, не е бил граждански. До епохата, когато на власт сменяват се много императори, през времето на Веспасиан лагера се разраства и така нататък и така нататък, през времето на Траян също. Но чак през времето на северите, Септимий Север, вече имаме един голям военен лагер, който прераства. През времето на Септимий Север, вече династията на северите, военният лагер прераства в град. И то е в голям град, както се вижда тук. Може да видим колоните, стените. Това не е целият град разкопан, но една малка част, но монументалният строеж може да го подсказва. Така. След края на управлението на северите, 235 година, Римската империя влиза в 50-годишна анархия, така наречена анархия или кризата на трети век, когато въпреки безвластието и дезорганизацията в империята продължава да съществува, разбира се. И през този период имаме много отличили се императори, въпреки че са управлявали за по няколко години, въпреки че са били издигани от войската. Но това, което днес е най-важно, което е най-важно за Абритус, се случва през 251 година, когато германските нашественици, готите на крал Книва, нахлуват на територията на Балканския полуостров на Римската империя. Те оплячкосват и опожаряват градовете на Римската империя, Филипополис, Бероя и тук, близо до Абритус, тогава император е Деций Траян. Деций Траян, той е бил сенатор преди да стане император. Тоест той се ползва и с подкрепата на Сената, нещо, което е рядко за тази епоха. По принцип това са войнишки императори, които общо взето са издигнати от армията, без никаква грижа за гражданството. Но Деций Траян е издигнат от Сената. Това е император-традиционалист, решен да върне величието на Римската империя, като възстанови традиционната римска религия, като потисне заплашващото християнство, което е целяло да разруши империята. Затова много от християнските учени не обичат император Деций Траян, обвиняват го в тежки преследвания на християните и така нататък. Всъщност той изхода да защити империята от вътрешния враг. Но темата ни беше Абритус. Тук Деций Траян пресреща готите и принуждава да върнат плячката, която са заграбили. Готите, разбира се, не са съгласни и в блатата около Абритус крепостта се състои една от големите битки в Римската империя, при която първо пада сина на Деций Траян, това е Херения Трус, младши император. Той е убит. За първи път в историята на Римската империя император пада на бойното поле. Баща му се спуска да му помогне, но за съжаление той затъва в блатото и е убит от готите. Така завършва живота на двама от най-вече Деций Траян, който все пак иска да възстанови силата на империята и имал много големи изгледи за успех. След неговата смърт готите изнасят плячката. Требонянус Галус, който е бил управител в Нове, днешен Свищов, е избран за нови император. Той е принуден да подпише позорна сделка с готите и така
нямаме чак вече в следващите години. Това е при Емилиан, готите са изгонени тотално за около 20 на години. След това, след Римската империя, тук, когато вече става източна Римска империя, т.е. империята е разделена на две, по време вече наречена Византия, хуните са огромния враг, който нападат територията на империята, но и те са изгонени. Тоест, техният съюз се разпада от само себе си и така. След това са аварите и славяните, които през 6 век тероризират града и го пожаряват, нанасят много големи щети. Но града пак се възстановява. И след това идват българите. Града има един разцвет вече през българската епоха до 11 век, когато окончателно викингите, водени от руския княз Светослав, пожаряват и разрушават града. И това е края на Абритус. След това през османския период, края на Второто българско царство, през османския период имаме Хасарград, който е селище, който се развива до Абритус и това е днешния Разград.